Чакай се по-тако. Може се снимам? Да. Ами че аз се барам на те. Няма, то това са. Както казват, мотор. Да. Нашата събеседница Коралова Мария Мариновна. Мария Мариновна, ви знаете, ние за някой ден тук поволяме по селу и толкова си има интересни възпоминания за Бразилия. На нас не разказват. И ми подказа, че ви също във вашия род има които роднини отишли в Бразилия. И макар че годините много са мина, но все равно то нали се передава от поколение на поколение. Нещо се забрава, но много още и се помни. И ние заради това сега работим тая информация да го съберем, да напишем книга и да остане за бъдещите поколения. За тия нашите предки, които отишли в Бразилия да търсят нов живот. Но ние знаем, че то как се сложи. А вие повече го знаете, защото ние от вас искаме да чуем. Да работят, да заробват. Зато и кажете. Беше турнала училки, няма да бъде по-обо. Кои от вашите... Училките? Училки имам. Cinco нормално. Нормално, да. Аз мая погледам такъв един. Кажете сега, кои от вашия род отида в Бразилия, от вашата семья, от каква фамилия и кои? Нашата семья от Коралов, Дмитрий и Надежда. Надея Никифър, майка и баща. Родителите му. Да. Отшли там, той отшъл напред. Там отшъл, както ти тук му разказвали, той като отшъл там съвсем друго. Ние кото му казвали. Ти останали тук, пък той отишъл да види какво става. Ти подире отида. Отида да ги казвам фамилиите им, имената им. Кажете фамилии. Варвара отишла, и Елена, и Параса, и Димитър. Ти на каква възраст били тогава? Ами още не били женени. Млади. Млади били. А пък Дея Никюр тук останал. Той е теян син, ма той тук останал. Той го взели таки раненик. Чичо му и чинка му го взели раненик. Той бил 3 години. Пък тия отишли. Братите му и сестри, единия брат и 3 сестри отишли в Бразилия. И като отишли там на това се не е тайкана. И то Димитър, баща им, получил порок сърце. И умрял на острова. От разстройство. От разстройството. Там, както приказвали, че работа ще има, то не е било тая. Получил порок сърце там на острова в Тваяна. И там го заровили. И те си дошли пак назад тук на село. Всички са върнали. Той останал там. Тъй, че така загуба се получи. Да. Той е там. Пропанна там, пък те и се върна тук всичките. Да. Вие, Дея Димитър, не го запомняхте. Первата улица. Беше един дремничък, му вика Ордек. Ма за него ли казвате? За него. Ами тая история, че паннал в водата. Това право, да, че тъй било. Паннал в водата и тъй му издумали. Аз го чух сега. Да? Ма право ли не знам. Нашето дирели паннал, там ли, аз до края не знам. Да. Но било му е съдбата да остане. Той беше чотчик такива в колхоза. Да, аз го помня, да. Но, да, съдбата тъй. Но от Коралове там Никола там остана. Ти остана Коралове? Никола. Не е Никола. За тях и Мария. За тях не знаете? За Костадин остана там. Да, Костадин, да. Той отиде на сами. Сила. На баба Сила. Той там умре, там заровен. Да, и той има там той тук оставя баба Сила. Баба Сила, помните ли го такива? Малкичко го помня. Тя го жени Дея Никола. Дея Никола иска го помните такива на Коралов. Дея Никола. А таки си е по-нагоре от нас живее Дея Никола. Той го жени баба Сила. А пък... Тя беше оставена на него, да? Да, на него. Той го жени. А пък майка му умря, жена му умря на Дея Костадин. Тя тук заровена жена му, но как Васила майка. Тя умря до това, както той отиде, нали? Да. Не. Тя умря.
И тогава на той Самана взе от Копаран една жена и отиде в Бразилия и там роди две лапита. Една Стьопа и една Личка. Илюша. Два сина там. Ами, И една има приемна, по-моему. момиче, да? Момиче. Приемна. Ами, Донда Юрата ми каза, че имал син Афонсио. Афонсо е Илия. Това е името такова. Ну да, Потено. Илюша. Стьопата, по-моему, погибнал. Катастрофа, която пък Илюшата, по-моему, го има. Ма има ли го уже? Не знам. Там уже... Но всичките тия години... Нямаме уже свяст там. Никаква. Да. Ти в А Бразилия... това е отзад нас, а това е деяте Вася. Помниш ли го отзад нас? Пчеловода, да. Пчеловода. Има Чичо Петър там. Там в Бразилия. От ти ги няма уже, там уже. Надя няма. Няма никой уже. На тази история е всичката. Кото аз те чух, аз не ги видях, аз не запомнях, не Дея Димитър, не баба Надя. Дето. Но ти семията в Бразилия... Баба Варвара го помня, тя в Ивановка беше женна там. Баба Параса, това Чичо тук на втората улица. Дея Никюр тук се останал, те не го взимали. Да. Те го взели тук раненик, Чичо му и Чинка му го взели. Някой... Но ти в Бразилия колко държа? Година, повече или как ти успя скоро се върти? Не мога ви кажа това. Не мога. То съвсем такива... Като за Дея Костадин каза... Далечни години, аз съм 44-та, това било 25-та, 20-та. Да. Дея ще помня такова. Аз като тук додах, че разказва, аз такова запомнях, което знам, такова ви разказах. Да. Кеминчежи. Той Дея Никола с Дея Костадин ти родни брати. Да. Родни брати. Да, родни брати. Още какви са. Той имаше и сестри, една в Бургуджи имат, една в Тъпанти имат, в Кеминчежи. Но на Дея Никола... на Дея Никола сестра. Как на Дея Никола Коралов? Коралов. Жена му, каква е името и ко беше? Тана. А пък той, дето отишъл, Коралов, Никола. Знаеш още кой може да питате? Мария. Афанасий, други. Знаеш още кой може да питате? От Кекена в Сариев Иван. Танк. Тя не е дядо ега. Тя иска повече даже да знае, чем аз. Дима запомни ли кога каза? Да. Танка, тя даже в Кекена беше на улицата. Тя в тях беше Кекена, в баща си. Именно тя знае, не е Иван, да? Иван какво ще знае? Той е Иван от Кемеро чак. Той не знае нищо. Танка ни е дядо. Ние на баба. Аз по-вчера влявах при него и го питах, той нищо не може да ми каже. Той от Кемера, той нищо не знае. Танка, жена му иска да знае тя. Ние дядо. И Дея Костадин, ние уже тоже дядо се пада. На Дея Никола брат. Да, спасибо. Ще разпитаме, да. Ще иде и в тях. В Танкине, в Сария, в Танка. Танка ще разкаже повече от мен. Спасибо. За Първа мирова може да ми. Ами от вашата семья, кой отиде на войната, която беше 14-18 година, тази война? Моя дядо беше в Японската война. Беше кавалерист. Мога ви го покажа. Имам фотография. Тъй, ние сега додаме до това. Моя дядо от къде мене. Да ни е тази фотография, дето Таня Тодорчова ми го показа вчера. Ще ще ви го изнеса аз. Изнести и ние да го видим. Ще ще ви го изнеса. Тя показа такъв, той красавец на той кавалерист бил. Ти тогава, ти там не взимали? Казвай. Сини, ще разкажеш, ще не го изнесеш, пока е видел. Какво да разказвам? Върши за него. Аз знам, че беше в кавалерия, служил в кавалерия и такова. И го има снето на коня.
Даже имаме в нашите фотографии в японската война, го има снето фотографии и ги Так разсеща. той минал две войни. И Нали? японската, Да, и... ами какви награди имал? това не мога да ви кажа. Аз уже там. Ну, може, ще разгледаме наградите, може Знаеш да има още? закачено нещо такова. И награди. Ну, ще го видите. Знаеш кой е там кана? Патарски. В Дора той е там. Той тоже иска да знае нещо. Сетне още тая Маруся Денчка. Тоже ние, както на мене дядо и на нега тай дядо. Денчка Маруся, дето е такива. Тя тук. Ти са тук с Ванта, Тук да? са. Нали са тук? Ну, ти... Тук са, по-моему. Не знам за сега. Ти довадят, ма има ли ги? Феди го няма, Васил го няма. Ние не брати. Мгм. Мои са двухродни мъже. Да ви изнеса ли фотографията? Хорошо. А? Та фотография. Покажете я, да. Ще ви ги изнеса.